Здравейте! В това кратко демо ще разгледаме как може да се добави разширение за обаждане. Нека видим как това изглежда в резултатите на Google. Разширенията се показват винаги до самия домейн на сайта. Както примерно, това в случая тук отново с такси Лондон. Това по този начин се показват разширенията за обаждане. Включително и когато не сте в първите резултати. Както това е тук или тук. Нека да видим стъпка по стъпка как това изглежда през интерфейса на AdWords. Избираме кампанията, за която искаме да добавим разширението. Насочваме се отново към разширение на рекламите. Към разширения за обаждане от падащото меню. Бутона плюс разширение. Сивия бутон плюс нов телефонен номер. От тук избираме държава, България. Това замества кода на държавата. В това поле се добавя самия телефонен номер. За целите на примера ще добавим два вида телефонен номер. Първия е стационарен и другия е мобилен. Нека предположим, че има офис, който работи от 9 до 6 часа за стандартно работно време и към него ще добавим стационарния телефон и след това ще добавим и мобилен номер. Наберете телефона така, както искате той да се показва в рекламата. Най-лесно е да се организира с разстояния, както това е посочено в самия пример. Той ще се показва така. Добре е с него да се работи лесно визуално, защото когато видят рекламата на компютър, хората директно могат да ви наберат, дори и без да кликат върху самата реклама. Тук оставете както уебсайта ми, така и телефонния номер. След това от разширени настройки може да добавите график за показване. Примерно, нека да добавим тук този телефон да се показва от 9 до 18 часа, когато е работното време на офиса. И запазваме. Нека добавим мобилен телефон. Стъпките са абсолютно същите. Като тук може да отбележим, че искаме този телефон да се показва, когато търсенето става през мобилни устройства, т.е. така наречените смарт телефони. И запазваме. По този начин сме добавили два телефона. Те се намират на сив фон под избрани телефонни номера. Този номер ще се показва от 9 до 6 часа вечерта, докато този ще се показва само на мобилни телефони. И не на последно място запазваме. Ето така ще се появяват в вашия интерфейс добавените телефонни номера на страницата на разширение за обаждане.